Излезеш да се разходиш и всичко е като за снимка. Кажи зеле Джеки за топ снимки. Huawei P40 Pro с 50 мегапикселова Ultra Vision Leica камера и зум по 50. Купи го онлайн на Telenor.bg с бонус 40 000 мегабайта за период от 4 месеца. С план Total Plus и мрежата с два поредни сертификата Best in Test.